Сибаева, Съветски съюз, десетки Франциска Аравитър, Германска демократична република и Хан Уенг, Корейска народно-демократична република. Първото изпълнение на Марта Кантон. Очевидно нервите на Марта Кантон не издържаха. Огромно бе и нейното желание и желанието на публиката да я види сред призьорките. След тези грешки тя ще отстъпи назад в крайното класиране за многобоя. Още една грешка. Обективно погледнато, ето Емилия Бонева, треньорката, за която говорих не малко на този шампионат, нашата специалистка. Имат основание и двете да бъдат недоволни. Както вече казах, Кантон загуби шансовете си за добро класиране в многобой.